В момента се намираме в студиото на ExeClub, където правя музика. Вече е трета година и най-после успях да намеря моята си хралупа. Малко се инспирирах от едни зли съседи, дето имам отгоре с едно зло бебе. Нека си искам да им го върна. Единственият начин да им го върна е като напиша някаква зла музика. И както сега ще чуете, парчето стана доста дарк. Ще ви пусна малко от бас линията. Сами мога да чуете, че е така леко тъжна и леко агресивна. Има едни синтове такива. И свирих един Acid Lane, който е доста приятен, според мен. Леко завоевателски. Сякаш искам да им влеза в квартирката, но няма да го направя. За да започна едно парче, трябва да съм спокоен, да съм хепи, да съм зареден, било то от пътуване или от някъде. Трябва да съм гледал някой биографичен музикантски филм задължително, защото това много ми помага. Има един филм за Джеймс Браун, биографичен, който ревва всеки път като малко момиченце, като го гледам. Тук има от всякакви стилове елементи, така че е доста разнообразен трак като цяло. Това е повече към инди се води в момента, новото инди звучи по този начин. Може би и малко диско има в него и малко техно и прогресив като цяло. И си измислих май и такъв кратък текст и ще го запишем сега. I really hate my neighbors and they are stupid kid. I really hate my neighbors and they are stupid kid. Такива по-позитивни парчета гледам да не правя, защото не са ми особено интересни. Трябва да е всичко доста по-даркаджийско, трябва да има груви елементи, изобщо секси. Също така, спейс обичам да казвам, спейси. И така. После ще си обработа вокала, както си трябва, за да не звучи така сурово. Стартирах лейбъл в условията на чума. Това е нещо, което винаги съм искал да направя, само че никога не съм се чувствал достатъчно подготвен. Било то като връзки, било то като име и така нататък. Имам голям шанс да го развия, защото от ExeClub мога да комуникирам с много по-голям ранг артисти, наживо. Изобщо, когато имаш live connection с тия хора, по съвсем различен начин преминава всичко. Освен това, огромни лейбъли, които вече години са се котирали на пазара и са се утвърдили там. В момента продажбите са абсолютно еднакви с малките лейбъли, просто защото никой не купува в момента, за съжаление, ясно е защо. Но пък това дава шансове на малки лейбъли, на нови лейбъли като моя да пробие много по-лесно в цялото това нещо. Има и такива... Глич елементи, които много добре пасват на тази ретро концепция, която съм изсвирил тук в този трак. Като цяло са уникални, защото минават през една машина, която не може да се повторят никога. Всички вокали, всички синтове могат да минат през тази машина и те реално остават уникални за съответния трак. Вече след обработка могат да станат още по-уникални, което е много важно за всеки артист. Ако света не беше в карантина, сигурно сега щях да съм на някой южноамерикански терминал. Мизерен, мръсен и щях да чакам полета за някоя яка дестинация. Много ми липсват тия времена. Чакам търпеливо, гледам да не мисля за негативите от случващото се. Човек като не се забавлява и нека си е половин човек. Реално грува на всеки един продуцент, вече като си го пречупи през неговата призма, с неговите машини, с неговия начин на работа, винаги става уникален, колкото и да... Нали, хората си казват, бе, това звучи по един и същи начин. Не звучи по един и същи начин и филинга, който ти предава в клуба, е абсолютно различен. Винаги гледам да работя с дедлайни, дори сам да си ги поставям тия дедлайни, защото по този начин мога да извадиш много повече продукция на месец, което всъщност се оказа доста важно за нашия бизнес. Ти за да останеш на пазара по адекватен начин, трябва да полагаш много усилия, като във всеки друг бизнес, като всяка друга сфера. Ако искаш да си най-добрия, трябва просто да нон-стоп да живееш само и това да правиш.
първата вечер след карантината ще се пръснем тук с всичките ми приятели. Сега мога да правя само музика.